Защо най-некомпетентните хора често стигат до властта? Парадоксално, но в много общества властта не се заема от най-компетентните. Причината не е само в липса на знания, а в структурата на самата система. Политическата среда възнаграждава качества като самоувереност, агресия и готовност за манипулация, а не интелигентност, етика или експертиза. Това е свързано с така наречения ефект на Дънинг-Крюгер – когнитивно изкривяване, при което най-некомпетентните надценяват себе си, докато компетентните често подценяват способностите си и избягват конфронтация. В резултат системата се самовъзпроизвежда. Посредствеността се утвърждава чрез лоялност, а не чрез заслуги. А интелигентните хора се оттеглят не защото не могат, защото отказват да участват в един циничен спектакъл. Така се ражда така наречения меритократски парадокс. Уж избираме най-добрите, а всъщност оцелява този, който най-добре симулира компетентност. Проблемът не е само в политиците, а в правилата на играта и обществото, което ги приема.